Няма. Аз ще я държа ръката. Само с него коснала. И мама пейка такова. Тихо! Тока, а ти как се видулски? Ще бутниш клетката и ще набия. Не се смели ли? Не е хубаво така. Махай се тук. Да, да. Тихо! Ще лети бе, Коко, погледаш. Всеки момент ще летне. Пиле, Какво гледа? пиле. Пиле, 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 скачай по писама. Що ти там? Ай, има вече. Ай, има вече.